Здравейте! Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. И вие сте с... Айде, БГ! Писал ли ви от хейтери? Хора, които само мрънкат колко е гадно в България. Говорят как ще емигрират и как тук нищо не се получава. Ако да, честит 3 март! Защото това са нашите 5 причини да се гордеем, че сме българи. В тази класация ще се опитаме да изброим 5 причини и факти от нашата история и настояще, които да ни покажат, че да си българин е very, very cool. Номер 1. Старо, но златно. Годината е 1972. В тогавашното село край Варна, по настоящен квартал Аспарухово, багеристът Райчо с досада копае канал. Изведнъж копатата му пропада и Райчо открива най-старото обработено злато в света. Случайната находка се оказва съкровище от епохата на халколита, на непозната цивилизация живяла тогава. Научният анализ показва, че златото е на повече от 8000 години или с 10 века по-старо от египетските съкровища. Не само това, обработката е изключително майсторска, показваща сръчността на народите живяли по това време. Не вярвате ли? Ами тогава отидете до археологическия музей във Варна и го вижте с очите си. Човек. Нищо лично, аз съм от Шумен. Номер 2. Не пипай знамето. Представете си битка. Българските войски са обкръжени. Врагът е многоброен. Готви се за атака. Изведнъж самарското знаме се развява и останалото е история. Пленяването на бойно знаме по време на битка е считано за голям трофей. Е, познайте какво. Българско бойно знаме не е пленявано никога до сега. Наистина, въпреки че България участва в Първата световна, Втората световна, Балканска, Междусъюзническа и коя ли не още война, наше бойно знаме няма в нито един чужд музей за военна слава, докато ние сме гепили не едно и две. Сред нашата колекция са такива на Русия, Сърбия, Гърция, Румъния, Турция и много други. А нашето си е наше. Може би оттам идва лафа, моето си е мое, чуждото е общо. А да бе, чуждото е общо. Името България. Всички знаем кога е основана България. Надявам се. През 681 година хан Аспарух и неговите българи идват тук, сритват задника на византийците и никога не си тръгват. Това е началото на държавата България. Държава, която за 1336 години никога не сменя името си. И по този показател е най-старата държава в Европа. Въпреки едно-две робства, смени на политически режими и така нататък, нашите земи винаги са се наричали български. Гърците са били византийци, французите и германците са били франки, готи и какви ли още не, но ние винаги сме се наричали българи. Номер 4. Олимпийска нация. Моля, каква олимпийска нация, бе? На последните игри едва взехме някакви три кирливи медал. Да, знам, че напоследък олимпийската ни слава не е особено бляскава. Обаче, България има спечелени общо 223 медала за всичките ни участия на олимпийски игри, което ни нарежда на престижното 22-ро място в света. Не само това, според друга класация, която класира държавите по брой медали на глава от населението, ние сме на супер престижното 7-мо място в света. Иначе казвам, ако разделим населението на България приблизително 7 милиона 300 хиляди души на 223 медала, се получава, че на всеки 32 хиляди българи се пада по един олимпийски медал. Само в столичния квартал Люлин с население 121 хиляди има 3,7 медалисти. По този показател изпреварваме държави като Китай, Русия, САЩ, Германия, Англия, Франция, Испания, Италия и кой ли още не. In your face, велики сили. Номер 5. Кирилицата. В края на 9-ти, началото на 10-ти век, княз Борис Михаил, или по-известен като Борис I, кани тук учениците на Кирил и Методий. Отличникът сред тях, Климент Охридски, създава азбуката Кирилица, кръщава я на своят учител и гуру Кирил, който преди това измисля демоверсията глаголица. Благодарение на усилията на Борис I, Кирил и Методий, Климент Охридски и учениците, българите най-сетне имат своя азбука, която успешно успяват да шитнат и по другите славянски народи. От тогава насам повече от 250 милиона души използват кирилицата за своя азбука. В държави като Русия, Украина, Сърбия, Македония, Монголия, Казахстан и естествено България. От 2007 година насам, когато България е приета в Европейския съюз, кирилицата е обявена за една от основните азбуки на общността. И между другото, това е Ш. Това не е. Айде бонус, жените. Това просто нямаш как да не го споменем. Не е възможно да си мъж, независимо българин или чужденец, попаднал в България, да се разхождаш по улицата и поне веднъж при вида на някое прекрасно българско момиче да не направиш. Наистина, вярвам, че напоследък се тъниме в конкурсите по красота, обаче опитайте. Излезте на улицата за 10 минути и няма как да не видите поне едно момиче, което заслужава да бъде на корицата на всяко едно модно списание в света. Благодарим ви, скъпи дами. Това бяха нашите 5 причини да се гордеем, че сме българи. Ако поне малко сме ви възгордяли, дайте ни един лайк.
Ако искате да видите още интересни видеа от България и света, абонирайте се там някъде тук отдолу. А ако сме пропуснали нещо, не се притеснявайте и го добавете като коментар. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. А вие бяхте с... Айде, БГ!